И здравейте хора, аз съм Йоан ВГ Гейминг, а с мен е Бикфайр. И както обещахме днес, това е влогът, който ще направим с скейтовете, да. И имаме по някаква случайност. Да. Магазина другия беше женски, нямаше какъв друг да вземе. Да, едно момче си го хареса, обаче няма да му казвам името, за да не стане после тъпня. Пешо! Да, ще стане Пешо, малко копваме Лагадов, ама нищо. Ако гледаш... Добре, Гошо! Добре, ама не вярвам, че ще гледаш, не се обиждай. Добре, Чочо, Почо. Да, Почо. И малко сме нубари, обаче... Аз повече от него, аз си го взех вчера. Да, обаче ще се опитаме горе-долу. И да. Той пожела да държи фейскам докато кара, пожелайте да се отрепва. Да. Добре, ще продължи клипа, когато... О, да, и Шарл Хекс, ако гледаш това, реклама на Шарл Хекс. Не се знае, човек, никой не ма гледа, аз съм сигурен. Моля ви, гледайте, моля ви. Е така, да направим изненада. Изненада. Ще спра клипа на пауза и ще преминем към по-съществената част. И сега, хора, мисля първ да бъде Бикфайр. Не! Защото да го видите просто какъв филмар е. Добре. Мамо! Отидохме тук някъде, където не знам, пред мемориала. Хора, ако имате червена сесия, една пипайте, има линейка май. Да човека да е добре. Да. Добре, нека започнем. И в момента не се подигравам, наистина желая на човека много здраве. Гледаш това, много здраве на тебе, брат. Добре, голем си филмар. Така, Да, клипът или днес след известно време, или утре по някое време ще бъде качен. Дай днеска. Да, по-добре днеска. Добре, кой ще е първи? Ти пожела аз, ама как ще обърнеш камерата да те видим? Добре, хора. Не знам как ще стане, той трябва да държи с неговата няма да ръка. държа. Сега ще го направим. Окей, добре хора, до след малко, когато аз ще карам. Бикфайр в момента. Опит на Бикфайр, първи дубъл. Да, първи дубъл, штрак. Давай. Добре. Малко филмарство. Естествено, че филмар просто не го връзва. И да, той е нокаут. Така. Сега. Опит за Бикфайр провал. По принцип, ако се питате каква... Скейтът го избяга. Добре, супер. Сега той е добре. А сега съм аз наред. Да. Какво ти си, бе? Аре бе, сега съм аз. Не, сега съм... Едно. И сега е Йоан Гейминг. Еге. Да видим как се размаже той. И той не успява. Да, той го имат от седмица. Той ви маха за чао. Ето го. Това е той. Нека да увеличим още малко. Вижда се перфектно колата, защото съм на скейта в момента седнал. Къде отиде той? Няма го! Той си тръгна. И ето го! Той тича! Тръгва да го кара! Сигурно се изкараха от мемориала. Той кара, прави дапче! Вие ще направи флип. Или Оли! Да направи Оли, но той не успява и до тук свършва. Да свърши. Хайде! И сега отново съм аз. Добре. Мисля, че горе-долу успях. Но не съм сигурен. Виждате се само устата. Така се виждаш перфект. Добре, супер. След това... Кучета ми лаят! Добре. След това ще направим малко каране тук около мемориала, може би. Заедно с Бикфайр и ще... Не знам, ще държа аз камерата. Да, ще държи. Да, защото малко стане. След това някои моменти може да отидат кръц-кръц. Кръц няма да има. Да, може би. Много. Може много. Да, после ще се опитаме да направим няколко
феймъс трикчета. По-скоро флип. Да, едно флипче. Защото нито аз, нито той, Оли, няма Леле, как братле, да можем. как ми фокусира хубаво камерата. Можеш да не го спомняваш на клипа. Да. Ето тук ще отрежем вече. Виж моята. Виждаме му устата. За жените той е мацка. И да, нека продължим с Big Fire. Давай. Чакай се да не ме прекува. Че той си пада малко базе. Добре. Давай това дубъл и направо тръгваме да караме заедно. Добре. Се размаже в реката, ама нищо. Добре, ще ми изкеви, ако падне. И... Добре, хора. Ще спираме клипа и ще продължим, когато започнем към следващият дубъл, така да го наречем. Сега, хора, ще започнем към втория дубъл. Ще караме. Аз ще му бъда селфи стик и ще караме. Да, добре. Нека да започваме. И добре, хора, той ни изпревари мъничко. Така, ето. Карам си аз скейтът. Така. Чакай ме, бе! Добре, вижте какъв е филмар просто. Сашко, я се обърни да виж дали се виждаш. Обърни се, бе, човек, аз съм точно за тебе. Виждаш ли се? Добре. Сега ще се опитам да го изпревара, за да мога да го хвана. Значи, тресе се, защото просто караме и така аз му закривам малко лицето. Така. Така. След това май той ще подържи. Той пада в реката! Добре. Нека да минем натам. Да. После ще се Това качим. е моят стричите, бе, хора! Няма да Боже. ни карат към мене, бе! Обърня, бе! Вижте какъв трик мога просто! О! И сега? И да. Сега. Сега още един трик. Не ме интересува за край, за начало. Гледайте, гледайте. Дай. Аде, значи. Гледайте. Чакайте, че го направих. Това е най-якия. Мощност. Добре. Най-якия, разбира се, че е за накрая. Да. Това беше просто малко филмарство. Добре. Натам. О, е! Вече не. Добре. Братна, Хора, ще преминем към третия рунд. в Перник на никой не му пука дали минаш или не. Трябвате да се кът. И ви звънят. Ай, Да, пауза. пауза и ще продължим след малко. Отново сме тук. Сега ще дойде един приятел на Big Fire. Може да стане и негов приятел. Да, Не се знае. не се знае. Кой клас е? Седми. Супер, ще се сприятелиме. Добре, хора. След това ще преминеме... Казвам много, ама много. Да, бе. На много хорите прави. Така. Помощ! Help my friend! Добре, това просто е за снимка. Добре, Ето, вижте са. Значи, трябва да си на крака по принцип, а той е на гъс. Така. По принцип се кара, да. Явиш, ако не може да карате скейтборд, карайте така. Минаваш ли сте препятствия? Добре, хора. Мислиме това да е за клипа горе-долу.
Сега ще преминем към последния и трети рунд с трикчетата. Армията с скейтборд. Дите! Так редам. Добре, и сега започваме... Ох, колко мощност! Това беше яко вече. Да. И сега ще започваме да правим малко трикчета, малко филмарство. Дъската е трябва хора, спокойно, няма да се случи. Добре, сега ще полигаваме малко и ще преминем, когато ни отминем. BG Gaming ще прави флипчето, да видим дали ще го направи. Той го направи! Денсинг! И сега, дами и господа, е наред Big Fire, който е. И сега това е неговият опит. Не се вижда много от слънцето, но нищо. Ще види как го прави. И... И добре, хора, това... Да ви кажа какво направих извън кадъра. Има много свидетели и това учи там, където кара ни гледаш. Така, да. Е така правих и го направих. Е на това. Това и той и Хок не го може. Е така. Е така да стана с двата крака. Да стана с двата крака. Просто беше брутално. Просто... Даже аз го снимах и сега ще ви дадем една снимка. И хора, той отново го направи! Добре, това беше брутално. Сега ще се опитам и аз, ако ми върже. И дами и господа, той го направи също! Добре, хора. Това мисля да бъде днес от този клип. Надяваме се да ви е харесало. И добре, хора, надяваме се да ви е харесало. Може да се абонирате, да споделяте, за да го видят още много хора. Ще има още много влогове. Много гейминг от страна на Big Fire. Влогове от негова страна. Да. Но и аз мога да правя от време на време влогове. Да, и аз мога да играя гейминг. Аз ще разказвам истории. Да, ще разказваме истории. И да, Това беше това беше. И Ciao, the Bulgarian Gaming Team.